Литекс победи Калиакра с 1-0, като гости завърши есенния полусезон без поражение. Така шампионите запазиха преднината си от 5 точки на върха пред Левски. Домакините от Калиакра можеха да открият резултата още в 7-та минута. Тогава Четин Садола центрира отдясно и непокритият Раденцов пропусна да прати отблизо топката в опразнената врата. След това положение гостите от Ловеч поеха инициативата и в 14-та минута Христо Янев затрудни максимално вратаря на каварненци Йордан Господинов от пряк свободен удар. Само 2 минути по-късно Янев намери дока в наказателното поле на Калиакра, бразилецът си осигури позиция за стрелба, но изстрелът му срещна десния страничен стълб на Господинов. В 21-та минута отново Дока разтресе гредата на вратата на домакините. В средата на второто полувреме Литекс все пак стигна до гол. В бразилска комбинация Том изведе Дока и той с диагонален удар откри резултата. След почивката резервата на оранжевите Светослав Тодоров пропусна да се разпише, възползвайки се от грешка в отбраната на Калиакра. В 75-та минута резултатът можеше да бъде изравнен, след като Бодуров за малко не си отбеляза автогол след центриране на Садола. В 84-та минута отново Светло Тодоров изскочи на удобна позиция, преодоля Господинов, но скъси ъгъла си и топката облиза мрежата от външната страна. 3 минути преди края на редовното време Станчев пропиля най-доброто положение за Калиакра в мача. Изстрелът му бе избит от вратаря на Литекс Винисиус. Така Литекс победи Калиакра с 1-0 и очаква спокойно пролетния полусезон.